Над 70 000 зрители бяха свидетели на матча реванш между ЦСКА Червено знаме и прочутия италиански отбор Интер, два пъти европейски и световен шампион. Началото е на нашите момчета. Още от първите минути те се впускат в стремителни атаки. Един след друг се редят ударите. Но мал шанс. Цанев бие светкавично и топката се оплита в мрежата на Сарти. Но голът не се признава. През второто полувреме играта не променя своя облик. Армейците щурмуват и през цялото време притискат отбраната на италианците. Коварната топка е пред нашата врата. Корнер и оставеният на свобода Пакети вкарва гол. Смущението е бързо преодоляно и белите отново са в настъпление. В 78-та минута след умела комбинация Радлев промъква топката през противниковата отбрана и бележи изравнителния гол. Големият спор ще се реши на 3 май в Болоня.